Добър ден, здравейте! Искам да ви представя един двустаен апартамент след основен ремонт. Замислено е всичко в детайли, може да влезете и да живеете без никакъв проблем. Квадратурата ни е 44 квадратни метра, които спокойно може да използвате. В район Овча купел сме, много близо до метростанция Горна баня. Нов български университет е също на 2 метростанции и имаме една уникална гледка към планина Витоша. Искам да ви покажа тази кухня, която е направена по поръчка и е оборудвана с много хубава печка. Имаме 4 котлони и от тази страна за удобство на дамите имаме и съдомияло.